Първите слънчеви лъчи окъпаха църквата Свети 40 мъченици, където преди 115 години България е провъзгласена за независима държава. Независимостта за мен е едно чувство, което не всеки има, защото е много трудно да го постигнеш. Да си независим означава да мислиш, решаваш и действаш самостоятелно. Независимият човек много трудно може да бъде манипулиран. Решителните действия на княз Фердинанд и с подкрепата на тогавашното правителство, ръководено от министър-председателя Александър Малинов, правят възможна независимостта. Да живее свободна и независима България! Да живее българският народ! Текстът на манифеста, пише на крак Александър Малинов, останал в историята като министър-председател с 5 мандата. Днес в неговата роля се потопи актьорът Иван Митев. Демокрацията, скъпи сънародници, това е абсолютна свобода с изключително чувство за лична отговорност. Това, което са имали нашите предци. Според историкът професор Палангурски, националният празник трябва да е базиран на стабилните исторически устои и да е момент въздигащ националното ни самочувствие. Те не правят акта в новата столица. Те правят акта в историческата столица, за да потърсят именно упование в миналото. Не случайно и титлата е избрана на българския владетел. Руският император изпада в потрес, че някой друг се е обявил за цар. Макар че чисто исторически първите български царе са далеч преди руските. Тази приемственост търсят нашите политици. В далечината, в миналото. Великотърновският митрополит Григорий призова да извлечем поуките от всяка една от тези 115 години независимост. Изпитанието от всякъде бди, изпитанието от всякъде ни съблазнява, ако щете. И в крайна краща, когато говорим за националност и независимост, най-добре трябва това да го имаме в нашите сърца, души. Да имаме малко смирение. Нека това злободневие, което цари в нашата държава, да спре. Тези разправи и къвги, мисля, че това доказва, че трябва да следваме завета на нашите предци. На хълма Царевец беше тържествено издигнато националното знаме, а младите наследници на търновските предци призоваха. Независимостта е един от най-светлите и най-значими нива от хилядолетната ни история. Искам да пожелая на всички да са независими от всичко, което ограничава свободата на духа им и за което смятат, че не работи в техен интерес.